Доброто отново, уважаеми зрители. Днес ще бъде слънчево, но в Западна и Централна България отново се очакват валежи и на места интензивни и придружени от гръмотевици. Остава и опасността от градушки. В почти цялата страна, с изключение на Черноморието и западните части, ще бъде горещо с максимални температури над 30 градуса. А в източната половина от страната е обявено предупреждение за опасно горещо време и температури над 35 градуса. Повишава се и опасността от пожари. Слънчево време и по Черноморието в комбинация с умерен вятър от север-североизток. Максималните температури ще бъдат между 27 и 31 градуса. Температурата на морската вода е 22-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. Слънчево време и в планините, но в следобедните часове в масивите от Западна и Централна България ще се развива купесто дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи с гръмотевични бури. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. И към времето в Европа, предимно слънчево и топло, ще е над по-голямата част от Франция, Белгия, Германия, Португалия и Испания. Валежи се очакват над Великобритания, южните райони на Скандинавския полуостров, Дания и Прибалтика. У нас райони с валежи и гръмотевици ще има и в петък, и в събота, но очакванията са в неделя и понеделник да преобладава слънчево време. Максималните температури в близките дни са с тенденция към понижаване. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви успешен ден. Сега отново към Хриси.